Сега към един много тежък инцидент, който съм сигурна, че никой от нас не е забравил. Става дума за катастрофата край Своге. През 2018 година при инцидента загинаха 20 души на новоремонтиран път. Появиха се още тогава съмнения за лошо качество на отсечката. Двама министри подадоха оставки. Вчера медии писаха, че разследването срещу бившите шефове на АПИ Светослав Глосов и Дончо Атанасов е прекратено. Да, прекратено е. Беше потвърдено пред нова телевизия от Софийска градска прокуратура. Глосов и Атанасов бяха обвинени в длъжностно престъпление, че с неизпълнение на преки свои задължения са целяли облага за фирмата, която е ремонтирала пътя и така не е осигурена качествена, безопасна настилка на пътя. Първо кратко припомнене за този толкова тежък инцидент и след това важните теми по него. На 25 август се навършват 3 години от катастрофата с автобус край Своге. Тя отне живота на 20 души. 13 от тях загинаха на място, а още 10 бяха ранени. През 2018 година те се прибират от екскурзия, когато автобусът им се преобръща и пада от пътя. Последваха 3 министерски оставки, 6 повдигнати обвинения за причиняване на смърт по непредпазливост, десетки експертизи на пътя и един закъснял ремонт на ремонта. Проверката установи, че шофьорът Григор Григоров е карал с 13 км в час над допустимата скорост. Бяха открити и нарушения в качеството на ремонта, направен в конкретния участък. Така прокуратурата повдигна обвинения на няколко длъжностни лица от фирмата изпълнител, както и на двама членове от управителния съвет на пътната агенция. Софийската градска прокуратура прекрати разследването срещу бившите шефове на АПИ – Светослав Глосов и Дончо Атанасов. Сега включваме адвокат Христо Ботев, той е защитник на обвинения шофьор на автобуса Григор Григоров. Здравейте, господин Ботев. Надявам се, че ме чувате добре. Успяхте ли да разберете? Това дело е различно от делото срещу вашия подзащитен, но все пак връзката е пряка. Успяхте ли да разберете защо е прекратено всъщност то? С какви мотиви? Добро утро. Не съм чел съден прокурорски акт. Нямам представа с какви мотиви е прекратено това производство. Сега то беше връщано за доразследване, говореше се там за процесуални нарушения. В такива случаи това ли е практиката да се прекратява направо производството? Някакси очаквахме, че ще бъде преработен обвинителния акт, ще бъдат отстранени нарушенията и делото ще продължи напред. Или греша? Не, няма такава практика. Това е била идеята на съда при връщането, че са допуснати процесуални нарушения, които следва да бъдат отстранени и делото да бъде върнато отново за разглеждане. Малко отстрани погледнато, бих казал шизофрено по поведението на прокуратурата, да внесе едно дело в съда и след това, след констатирани процесуални нарушения, да го прекрати по същество. Имате ли обяснение? Нямам обяснение. Единствено, може би за пореден път прокуратурата не може да разбере кой е виновен за конкретни действия и събития. Аз не казвам, че конкретно господин Гост и господин Атанасов трябва да бъдат подсъдими или обвиняеми, но трябва да се намери хора от администрацията, които са свързани с това една година да има сигнали за инциденти в този пътен участък и да не бъдат взети каквито и да е мерки, за да се стигне до 25 август 2018 година. За инциденти, за некачествена настилка, за некачествен ремонт, за това, че фирмата може би е трябвало да отстрани, как да кажа, пропуските в работата си там, когато е ремонтирала пътя. Това важни неща ли са? Важни детайли ли са по това дело? Как да не са важни? Многократно аз лично съм ги коментирал, че още 2017-та съвместна комисия между община Своге и районното управление са изпращали сигнали, включително до скорошния министър-председател, в който се казва колко инцидента има на този пътен участък. Има загинали, има ранени и трябва да се вземат някакви, да се предприемат действия, тъй като е некачествена настилката. Това се говори една година преди инцидента.
Допускате ли, че е възможно в крайна сметка 3 години и повече след този инцидент, при който бяха ранени много хора, загинаха 20 души, да се окаже, че виновни по високите етажи на властта, там където е трябвало да гарантират, че ремонтът е качествен, че се изпълнява по всички правила, че са спазени всички стандарти, няма да има виновни по високите етажи на властта, ще се окаже виновен някой шеф на асфалтова база, някой технически сътрудник, шофьора на автобуса, когато вие защитавате в съда. Към този ли вариант се върви? Никой не иска, как се казва, никой не иска самоцелни присъди, но все пак дали няма вина и там, където е бил контрола или липсата на контрол? То там тръгва всичко. Въпросът е, че дори по голямото дело, ако вие сте запознати, предполагам, с определението на апелативния съд, дори по голямото дело прокуратурата пак не е могла да установи кое е длъжностно лице, кое е нарушило като служебни задължения и така нататък. Само ние не можем да успориме, че Григор Григоров е карал автобуса. За всеки друг са внесени едни толкова неясни обвинения, дано сега да ги коригира. Пак казвам, аз нямам нищо против тези конкретни хора, може и да не са виновни тези, които са предадени на съд, но не може в цялата държава, в администрацията, никой да не е виновен за това, което се случи тогава. Да, добре. Имаме, между другото, реплики от господин Светослав Госов вчера в коментар на тази информация, че е прекратено производството. Нека да го чуем и се връщаме към господин Ботев. Радвам се, че е прекратено, защото в крайна сметка са установили, че те действията, които ние сме вършили процесуално, нали, във връзка с нашите изисквания към изпълнителя, са били точно по закона. С господина Танас сме спазили реда на закона, с който сме поискали съставителя да се отстрани дефект. Така, господин Ботев, обвинението към Григор Григоров, който е управлявал автобуса тогава, е, че той е влязъл с несъобразена скорост в остър завой при мокра настилка. Влязъл е с 53 км в час при ограничение от 40 км. Приемате ли, че това е всъщност основната причина за инцидента, за жертвите, или ако е имало проблем с пътя, е имало проблеми между настилката и проблем с сцеплението между настилката и гумите. И ако нямаше такива проблеми, може би несъобразената скорост нямаше да има такова убийствено в буквалния смисъл влияние. Ами, аз имам мое виждане по въпроси. То е първо, че не знам по коя телевизия малко след инцидента едни шофьори на автобуси демонстрираха, че в този завой не може да се влезе по какъвто и не да е начин без автобуса да влезе в насрещното платно. Просто така е конструиран завоя. На второ място експертизите са категорични, че сцеплението на асфалта е два пъти по-ниско от минимално допустимо. Значи, представете си, че това е едно стъкло на мокър асфалт. Може би трябва да се изследва по-подробно и насрещно движещи се автомобили, как са влизали в завоя. Така че са много, много фактори. Не единствено скоростта, която също не е категорично доказана да е причина за инцидента. Добре, благодаря ви. Да. За мен е асфалт. Асфалта, казвате вие. Адвокат Христо Ботев, който защитава обвинения шофьор на автобуса Григор Григоров, има и други обвиняеми по това дело в опит да бъдат изяснени наистина причините за този толкова тежък инцидент. Благодаря ви. Желая ви.